Добър ден, наши скъпи приятели и гости! Днес правим ненисто со истински, който ресторант Горка предлага горка ди сервет. Интересно е как правим. Сега ще видите, защото тук има много зелени продукти, Макдоналдс, зелен лук, зелена мента, зелена ябълка. Сега ще видите как правим. Вижте, това редим зелена лук и Макдоналдс. Това няма нужда да редим много ситно. Сега ябълка. Зелена ябълка не трябва бели, трябва редим. Виждате? Така. И сега тук има много неща. Тук, който зелено сос вътре има лимон сок, мента, джоджан и пак тук слагам. Виждате? И много важно е мед. Виждате? И слагам вода, естествено. Виждате, сега правя се 1 часа, който предлагам харесва. Може ли мед, може ли захар. Сега ли се ето, нашето горка ди сервет пасирано, виждате как пасира. Хубаво. Тук може да слагате мед или захар. Аз сега в момент слагам захар. Колко, зависи колко сладко харесвате. Аз слагам горе-долу 1 час вътре, час половина. Това е малко мента. И тук пак да пасирам това. Бъркам. Виждате. И пак да седим след като виждате. Ето, в момента сега горка ди серветата готова. Сега, зависи кой харесва лимони, кой харесва портокали. Мене харесва лимоните. Слагам лимони и сега и още един портокал. Сламка моле, 2, ако може. Сега тази горка ди сервет готов. Бързо, лесно и здраве и вкусно.